Здравейте, приятели! Идваме Здравейте. да направим едно съобщение. Много важно съобщение. Човек е добре да живее, си прави канал в Viber. И ние си изкопахме един канал в Viber. Съответно всички, които не ползват Facebook и искат да се информират какво се случва с разходките, какви са актуалните събития, разходки и така нататък, просто трябва да се присъединят там. Ще качим линк по-долу. Съответно всеки, който желае, просто да се включи към нашата общност. Обикновено, който няма Фейсбук, ни пише, по-скоро пише по Вайбъра на Виктор. И така решихме в крайна сметка да заобиколим и алгоритмите на... Кой Чичо беше? Марк Зукърбърг. Чичо Марк Зукърбърг, Да му направим сечено малко. Така или иначе често ни казват, че може да изпускат някакви събития, пускаме някаква група, пускаме преход, примерно както сега мъжкия преход. Хората казват, нещо не стига до нас, не го виждаме. Това събитие, защо не сте го обявили? Ако случайно не сте го видяли през Instagram, през Facebook, през YouTube, вече ще може да ви настигнем и в Viber. Да, няма оттърване от нас. Така че време е да се разходим заедно, а вие да бъдете информирани. До скоро! Чао!